Търсите надомна работа или просто допълнителен доход от вкъщи? Слушали сте за Форекс, но ви звучи като нещо твърде сериозно, сложно и недостъпно. Нещо, за което трябва да сте финансов експерт и да притежавате солидна сума пари. Реалността е съвсем различна. Търговията, трейдингът на финансовите пазари, Форекс, FX, е един от малкото наистина сериозни онлайн бизнеси, които могат да бъдат започнати с сравнително скромен стартов капитал. А още по-добрата новина е, че за този бизнес не са задължително необходими дипломи по икономика и финанси. Написах книгата «Неволята», трейдингът, който не всеки вижда, защото след 15 години, пред мониторите и една много тежка битка с коварния рак, осъзнах, че трейдингът не е просто професия, а и път към себепознание. Книгата ми е откровен разказ за философията на човешката целеустременост и холистичната пазарна психология. Разказ, който носи в себе си оптимизъм и мотивация за осъзнат успех. Това превръща книгата в универсално четиво и за хора, които търсят път към своето духовно усъвършенстване. Ако обмисляте възможността за доход от Форекс, моята книга е точно за вас. Прочетете я преди да вложите каквито и да е пари в трейдинга. Това ще ви спести безцелни лутания, нерви, разочарования и финансови загуби. Но стъпка по стъпка, увереността и резултатите ви ще растат, когато, вероятно и с помощта на тази книга, намерите своя собствен начин да работите успешно на Форекс пазарите. За читателите в България, електронната версия на книгата «Неволята, трейдингът, който не всеки вижда» е достъпна на уебсайт